Ну, салатнички. Вона їм ставила, не що мама тося намукрила. А вони по ним вийти все? Не мора. Я стравда не... Ако има нещо, то може да излезе. Доволно им, вони са толкова има доволно. Снимем такво какво. И ставим на тревака. Сите за живи? А, живи се сите, само не мръдат, не ме страв. А. Ето, сними. Може го дублиш. Ставим от бананите листове отгоре, за да не им върнем. Да ви суди. Свъртаме някакъв другите. Ух, набъцна нещо. Що набъцна? Чека. Нека мравка ме бъсна. Че я да свъртам кай другите, да не му бъде ладно. Ето. На, кров. Да, имам. Имам направено. Кай. Да обратно стъпваме. Какво обратно? Ето. Толкова? Бака? Ай. Само, но пак ќе им върне, ама... Па нема толку да им върне. Па нема толку да им върне. Намбра. Да, каса, цай.